Здравейте! Здравейте и добре дошли обратно в едно ново видео. След последните няколко седмици, което беше последното видео, ми минаха някакви мисли в главата, че беше прекалено дълго видеото и може би не беше толкова интересно за гледане. Така че ще се опитвам малко по-кратки да ги правя видеята или в рамките на няколко дена да обединявам какво се е случвало, примерно в рамките на събота и неделя, 2 видеа. При което другото нещо, което мисля да правя, е да снимам за напред, за да може примерно да снимам събота и неделя, да се насрочат едно видео за понеделник, едно видео за вторник или нещо такова ми минава през главата и така нататък. Но последните няколко седмици това, което се случи, не беше кой знае колко интересно в рамките на това да го снимам всеки ден по-отделно. Така че заради това го обединявам днеска горе-долу да разкажа какво се е случило. Последните няколко седмици няколко неща, апгрейди по лаптопа, които правих. От към това, първото не е апгрейд, нали, естествено. Смяна на термопастата на процесора и апгрейд на RAM-та, така че този лаптоп в момента сега е с 16 ГБ RAM, което ме устройва за този лаптоп. Това е едното нещо. Другото нещо, което е от към проект, е едно от нещата, което говорех първото или второто видео, може би второто видео най-вероятно по-скоро, за проекта, който е с системата за оценяване, където се опитвам да правя нещо подобно на школо. Така че в момента това е променено, този проект е променен така, че да има security, което беше важна част, защото се занимавах може би 1 или 2 дена специално с това. Ще покажа как изглежда security-то тук някъде в този момент от видеото, при което в момента обмислям да променя как изглежда самото приложение, защото не ми хареса особено как изглежда. Може би друга библиотека за бутоните на менюто, самите полета как изглеждат вътре и така нататък. Ще сложа снимка как изглежда и най-вероятно ще го смена и в следващото видео ще покажа как съм го сменил. При което проектът, който е с Music Player, който правих преди, него нямам интерес вече да го правя като цяло. Мисля, че всичко, което ми беше мен интересно да пробвам, го пробвах общо взето. При което други проекти, които мислям да правя, са в един файл PDF, който има много проекти в него. Така че ще разгледам какво ще ми хареса оттам да почна да направя. И така, бъдещи апгрейди по моя настолен компютър ще има, обаче няма да е този месец. Може би ще е началото на другия или ноември месец, нещо такова. Там обмислям някакви обмислям смяна на хард дисковете за повече пространство. Така де. Общо взето набързо може би е това казано. Както казах, влогове може би веднъж или 2 пъти в седмицата. Ще ги записвам така, че да са събота и неделя, за да може да бъдат насрочвани за понеделник и за вторник, примерно, или за понеделник и за сряда, ще го измисля как ще бъде. Но за да записвам напред във времето просто. При което интересни кадри с дрон, както предното видео, няма да има във всяко видео, защото няма смисъл от това и го осъзнах, защото миналото видео от няколко пъти повторих ето кадри и накрая в крайна сметка ги сложих в края на видеото, което нямаше никакъв смисъл от това нещо. При което, да,
и кадри от дрон, единствено някакви планински разходки или нещо, което не е свързано както предния път с строежи, така че да е съвсем безинтересно. Общо взето това ми мина като мисли. По-кратки видеа, така че да са по-интересни за гледане и да не е толкова безсмислено цялото нещо, което го приказвам по време на цялото видео. Ето такива кадри в момент от видеото, примерно. И да, мисля, че като цяло това, което го мислех да го кажа, общо взето изказах всичко. Така че си взех горе-долу малко, не може да се нарече почивка, просто обмислях по какъв начин да ги снимам, какво да променя и така нататък, какво да включвам, какво да не включвам. И сега се надявам вече наистина от този момент нататък да снимам малко по-често и да мога да почна да снимам занапред. Примерно събота и неделя, както казах, да снимам за понеделник и за вторник, примерно, или за понеделник и за сряда и така нататък. Така че благодаря за търпението, ако така може да се нарече, за тия 2 седмици, където не качвах. И да, виждаме се в следващото видео. Чао!